В Сифорд бяхме нападнати от лудница главоси. Даниела им прави копанка. По грешка поръчахме двойна, даже четворна порция картофки. И тъй като няма мога да ги задем, решихме да експериментираме с няколко гладоси. Те взеха, че ги харесаха. Сега в момента кръжат около нас. Ти фърли по едно. Като хиени са. Те не могат да ги видят, видели. Въздуха да им ги фърля, да фанат докато отидат. Те го могат. Но са далече, затова трябва да си по-близо.